Добре, какво сте? Тя ли има? Държа, цива и мъзна. Тишина! Тишина! Шетико! Измия зъбите! Дек няма. Да няма за Любчо, един път да няма. На вас съм мисля. Любчо, специално. Така. Правете теста без да преписвате. Име, не искам когнитивни работи. Пишете, да. И ако може, поне имената не ги преписвайте един друг. Тихо. Сега се връща. Без да се помагате. Ясно ли? Ясно. Šta, слушайте внимателно сега. Първият въпрос. От коя семейство е хората учварка? Семейство Хасан. Да. Вторият въпрос. В коя битва е нагнал Симеон? Последната му. Последната? Да, последната. Трети въпрос. Кой е царят на животите? Да не нашия учител, а? Аз учител да е един път си той да изгледа. Четвърти въпрос. От този зелячук текат сълзи. Чакай, сега ще. От кой зелячук текат сълзи? От кой зелячук? А то прави сме как и да прави. Ато? Ато? Свърнали картофи. Кое е мъничко, зеленичко и скача от клод на клод? Дъвка джуба на това си, Жива на сиртик. Айде, шести въпрос. Какво да ядете никога на обяд? Какво да ядете? Закуска е вечеря да ядете. За сега сме за шестица момчета на седми. Как можеш да вдигнеш слон с една ръка? Няма слон се една ръка. Няма. Къде ще намериш слон? По какво се приличат учените от 18 век? Всички са мъртви. Сигурно, нали? Сигурно съм ще. Е нещо въпрос. Защо птиците летат на юг? Ще се извърят, ако ходят, лепят. Ще се... Няма се ядваш. Десети въпрос и последен въпрос. Защо слоновете не играят в кючек? Защо слоновете не играят в кючек? Ама защото не могат да штракат с пръсти, бе? Ей! Вие ги вършите, бе. Пак ли приписвате? Довършвайте. Ама сега, пустила да пиша сега. Дай Боже 3. Може да даде 3. Тишина, бе. Боже 3. Тихо. Събери листове от всички. Да, листове. Това бяло пред вас. Листове. Аде, бе. По-бързо. Остави. Сели листовете. Бялото до вас е. Трябва да видим
Едва ли? Ма чакайте, тук един лист липсва. Кой не е предал? Аз. Ти, няма да ти взема работата. Не знам, не ме интересува кой си. Това не знаете. Ама! Невъзможно си, невъзможно. И той до тебе какво? Спи. Събуди го, деца. Вие го приспахте. Любчо. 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 Любчо! Не ми ги спомняваш си, тато. Любчо, седи! Не, няма. Какво правите? Кога само тестове давате, бе, господин? Да ме питам един въпрос. Виждаш да те и там няма едно дърво. Там. Да. Виждам. Скрил се един слон, виждаш. Как да видим, как се изкрил, бе? Скрил се слона, но ти Дайте да отидем с вас някъде да си качем. Ама ако познаете в коя ръка ми е ракета. Добре. Ако познаете в коя ръка е ракета. Познаете? Ами... Тая, кой те дава? Още един шанс ви давам. Помислете. Дясната. Позна? Позна? Ще пием ли? Ще пием позна? Ще пием това. И аз ще взема това. И това. Айде да бъдем. Айде, ще ходим. Какво? Ще ходим. Айде. Чакайте малко. Чакайте. Да чуем пак да доготвите. Какво става? Това? Ико. Айде да мина. Иличко, нали знаеш колко много те обичам? Айде. За мен? Това е ужасно красиво пръстчице. Да, съгласна съм. Ела!